Турция ще участва за шестия път на Европейско футбол първенство. Като на Евро 2008 година, страната завърши на третото място. Това до момента се остана най-голямия успех. Кухнята на нашите съседи е изключително богата и разнообразна, като разчита на вкусни пресни съставки и поправки. Важно първата стъпка да сложим мая в вода. Вода трябва да бъде не топла, но не студена, гладка. Разбъркаме малко. Мая просто да се разтопи. Отиваме в брашно. Добавяме малко солта в брашно. Разместваме отново и разбъркаме. И сега, леко по леко, добавяме вода и мая в брашно. Единствено, което трябва да направим е, кога вече тестото стана омогеничен, вече формата на топка, оставате малко да се почива в хладилника и тогава ще го разделим. Вече имаме тестото за гюзлемета и продукти, които трябва да отива вътре са спанака, който вече ги задушаваме с малко зектин, също лука го задушаваме и презната фета, която ние се разрушаваме точно вътре в гюзлемето. Ще видим сега. Вече може да сложим продукти, кои са важни за да напълним нашето гюзлемето. Първо спанак. Малко от нашето лукчето. И за последно малко фета. Или сирене. Добавяме малко зекатинче. И сложим. И гюзлемето. Дали гюзлемето ще донесе изненада и ще класира Турция напред в нашето кулинарно европейското първенство, решавате вие.